Ивана, нали не пречиме много? Как е, пап? Без моделче, сега ще го видим как. Дай ми секунди. Странен ми, а? Що? И на мен ми е странно. Много бързо завива някакси. Големи са отклоненията Не му. прави никакъв диаметър на завой. Много големи кормила. Пламене! Ама поможе да ли? Супер ти е модел, идеален просто. Там не харчим никакъв стоп. Чакай да го заходим там. 10 минути спокойно може да го караш. А моторът къде го взима? Пак от България? Да, от Сотия. Да, бе, няма да го взема от България. $80 това. Брат, естествени опорки не продават ли са от Таурпък? Продават се от тази. Ама нека ти направи човек, нека той си ги прави. Аз му поръчам веднага, казва цената и прави, какво бизнес да си прави. Скара 1000 лева този месец. Направи 10 броя и скара 1000 лева. Да си купи някакъв голем самолет, къде не може да си го направи.